Здравейте хора, аз съм Прогеймс. Здравейте хора, аз съм Матин Жикова, а този познат човечето може би го знаете. Мартин Томов и Бисер Томов, абонирайте се. Прогеймс. Така. Не е първи клип заедно. Да. Така, днеска ще имаме влог. До сега тия повръщаха тук, наплюеха се и... Имаш канела по устата. Да, наистина, много. И до сега тия тук повръщаха и снимахме клип. Мръдни бе! И тук снимахме клипи на това в Линка моя канал в описанието. И там, мъкни бе! И там те повръщаха само нещо тук. И той ще го качи в този клип, нали? Да. Елате ви го покажем, ако искате. Елате. Айде. Да ходим с Прогеймс. Доказателство, имаме канела. Изсипахме малко на пътя. Да, замърсители сме, така. Не, шегувам се. Тук не ви показахме мрежите, в които има ток. Явно не искат да припарваме до там. Така. Я донеси пакетчето. Не знам къде е. Ето Прогеймс пак почва да говори по телефона. Не знам. Така. Къде ни е пакетчето? Не знам къде. Не знам къде ни е. Ще прокажем. Аз ще го пипна. Абе, хора, тия са големи психари. Не бе, аз съм го пипал. Нищо ми няма. Да бе, до сега да си умрел. Няма как, това е съвсем лекто. What the fuck? Пита, не! Пита! Не! Бягайте! Видяхте ли са? Ако пипнеш това изобщо, ако има ток, ще се появи някаква пъпчица. Пъпчица. Философ. Шма. Киламе хайнес. Да. Киламе хайнес. Килам. И аз си имам. Влог няма да е много дълъг. Ако можете да донесете на това вода или нещо там. Нещо сладко. Да. Бомбонче. Тук сме... Къде да кажа ли къде сме? Да. Тук сме в Марчево, ние живеем в Марчево и това тук живее и Прогеймс. Не знам дали иска да каже къде живее. Да не казваме все пак, да запазим. Нека му идват венки. Не бе, няма му казваме, айде. И така, абонирайте се и за него. Донесете ми сладко. Или вода, по-скоро вода. Защо? Вода, да ти оправи вкуса. О, може, всъщност. Този влог няма наистина, казвам, няма, повтарям 100 пъти, няма да е много дълъг, след малко пак. Това е Прогеймс. Той говореше до сега по телефона и снимахме клип на Мартин Томов. Мен задавих се в канела, той също. Сега пак почна да говори по телефона. Ето, до сега ми става тук лошо, повръщаха с Прогеймс, не знам. Абонирайте се за него и за Прогеймс. И за Прогеймс сам. Това аз ще снимам влог. Как, в смисъл, няма да снимам, ние вече го снимахме клипа, така че снимам как се разхождаме, как си говорим, как на това му се повръща. И така, до след малко. Така, това е края на клипа. Ако ви е харесал клипа, харесайте го. Абонирайте се за тях двамата, Прогеймс и Мартин Томов, Бисер Томов. И така, до скоро. Коментирайте. И това беше влог. До скоро от мен.